За първи път пазара се организира през 2008-2009 учебна година и за седма поредна година ще дарим парите си на кауза, която сме избрали предварително. Тази година каузата ни, както и предишни години, е била Кариндом. Също така ние сме дарявали своите средства и за ученици на ЕГЕ, на НЕХЕГЕ, за деца на Благоевград, за българската Коледа, за болните от мунковисцидоза и за пеперудените деца. Миналата година събрахме 5000 лева, 2500 лева отидоха за асоциацията на пеперудените деца, останалите 2500 лева дарихме на ученик от Националната хуманитарна гимназия. Както и миналата година, така и тази година, нашата работилница за добро е включена в празничната програма на община Благоевград. И искаме да изкажем много големи благодарности на кмета на община Благоевград, господин Атанас Камбитов, защото миналата година всички неща, които не успяхме да продадем на пазара, той ги откупи. На 21 декември, понеделник, се организира коледният базар на езикова гимназия в фоайето на община Благоевград. И тази година е организиран благодарение на усилията на ученическият парламент към нашата гимназия, госпожа Ангелова, учителският колектив на гимназията и също така благодарение на кметът на община Благоевград. Очакваме ви на 21 декември. Очакваме всички наши съмишленици, нашите родители, нашите приятели да подпомогнат нашата кауза.